да ви разкажа за новия портрет на Васил Левски, който създадох съчетанието между класическите техники, изобразителното изкуство и най-новите технологии. Това ми позволи да вложа цялата сила и енергия, която е притежавал буйната му коса, рошова коса, която издава буйния му характер и примиримостта, готов да разбие всякакви ограничения, всякакви норми, стереотипи, но да постигне целта си. Много критики получавам, че косата му не била стресна, да е винаги бил честен. Честен герой не ми трябва. Имаме си достатъчно по улиците такива. Аз търсих характера, търсих енергията, младостта. Левски зове: събуди се, робе, събуди се. Ти си роб без вериги, ти си роб в знанието си, ти си роб в главата си. Така че, мили мои, ако искате българщината да пребъде, да бъде в сърцата на децата ви, правете стените си помагала, човечност, родолюбие, направете ги пособия, чрез които те да знаят примерите за подражание от нашата история, хората, които са отдали младостта си, цялата си енергия, целия си живот за това да има България такава, каквато те са мечтали да бъде. Левски трябва да бъде във всеки дом, във всяко училище, във всяко учреждение, да вярваме в това, че децата ни имат бъдеще. Довиждане!